Аз съм Владимир Исакийски от екипа на Power and Beauty и се намирам в обектът ни в Студентски град. Искам да ви обърна внимание и да ви кажа някакви неща за, може би, най-нашумелия протеин на пазара и най-новия продукт, който излезе съвсем скоро. Няма да ви губя времето да ви обяснявам какво са протеините. Мисля, че щом гледате това клипче и сте фен на нашата страница, знаете какво е протеин. Днес ще ви представя продуктовата серия на Muscle Farm Arnold Series, произведен от самия Арнолд Шварценегер. По-конкретно продукт Arnold Whey. Продуктът е суроватъчен бленд от изолат, концентрант и хидролизат. Изолата е най-чиста форма на протеин. В него няма лактоза, няма излишни минерали, други въглехидрати или мазнини. Хубавото във формулата е, че има и хидролизат. Какво представлява хидролизат? Най-общо казвам, това е протеин, който вече е свилян и много по-лесно се усвоява от организма, което прави самия продукт идеален за след тренировка и сутрин, когато тялото е в катаболен процес. Това е идеалният продукт, за да се спрат тези катаболни процеси. Хидролизата представлява ди и трипептиди аминокиселини. По-просто казано, това представлява вече разграден протеин. Очаквайте още клипчета и продуктови ревюта на нашата страница.